Здравейте всички от YouTube! Да, аз съм Върклака или по-точно Върклака BG, както се пише в, нали, в YouTube. Това е новия ми рег в YouTube, новата ми регистрация, което вече ще качвам клипове. Надявам се да ви харесва. Че съм вече в YouTube, някои може да ме знаят като Върклака, някои може да не ме знаят, но може да ме познаят и ознаят и каквото ще ме правят и да ме... Нищо. И да, това е новия ми чанал. Знаете, че... аз ще качвам геймплей, много ясно. Геймплей клипове, може да има и FaceTime. Не знам точно кога, но мисля да има FaceTime към лятото. Малко остана и без това. Но да, надявам се това да ви харесва, че имам вече профил в YouTube и ще качвам там за VBOX. Забравяйте просто за VBOX. Можете да ме следите тук. Защото VBOX е просто да ни кажам какво е. Да, ще има интересни клипове, мод ревюта, всичко просто. Геймплей, абе, всичко Майнкрафт, видеота и всичко. Ами, да, и също и доста, може би, пароди, интересни пароди. Няма да са някакви симпл 3 секунди, някакви цигани говорят, някакви простоти. Сега няма, не мога ги имитирам. Да, еми, просто това исках да ви кажа, това ми е първият клип в този профил. И надявам се да се развия. Не ви карам да се абонирате, но ако искате да ми следите клиповете, може да цъкнете на на настройката да се абонирате. Там долу под клипа ще ви излезе, където ви излезе там, влезете в моя канал, има едно абонирай се. Абонирате се и после отидете в абонаменти. Може да ми следите клиповете, нали, по-лесно, колкото се винаги да пишете там, нали, в търсачката Върклака BG, говоря глупости просто. Да, каквото искате правите, харесате клипа, просто ценете го, ако иска и вашия вол да е минус, все пак ще се радвам да го оцените. И това е Trollface. Да, знам, че е Trollface, ама не знам, защо го сложих на екрана. Добре, това беше всичко от мен. Ай, чао. Вие сте... Няма да чуете какво сте. Ха! Давай, яд.